Сега ще ти покажа това, което смятам, че ще ти бъде най-от полза. И можеш да го правиш многократно през деня, когато намериш време за по няколко минути. Ти си знаеш как и какво. Първото е half bridge, половин мост. Лягаш на земята по гръб. Дланите са към пода. Краката са на широчината на таза или по-широки, както го усещаш най-добре. И с бавни движения и с вдишането повдигаш таза нагоре, вдишайки, стигаш до където ти е комфортно, задържаш, отпускаш бавно с контрол надолу. Подблъскваш се с петите и таза ти леко се повдига нагоре, докъдето можеш. Няма напрежение в корема. Тук на върха имаш няколко варианта. Задържаш тук, вдишваш и издишваш нормално. И също така можеш да включиш контракция на перинеума. Това, което вероятно правите в рехабилитацията. Тоест, дишваш, оставаш тук горе, активираш мускулите на краката, бедрата са силни, правиш няколко такива контракции, стягаш и отпускаш перинеума и отпускаш надолу. Почиваш си. Повтаряш същото. Вдишваш нагоре, отпускаш додолу. Тези повторения 4-5 пъти няма никакъв проблем. Ако искаш и повече, ако се чувстваш добре. След тях изпъваш краката и оставаш да почиваш. Можеш да сложиш възглавница под кръста, ако не ти е удобно. Или да държиш краката на високо, също на някакъв стол или до стената в момента на почивка. Почиваш си няколко минути, така. След това се изправяш и кръстосваш краката, както намериш за добре. Определено доста облегчава кръста, ако сложиш или йога купче, или книга, или няколко възглавници, или навито одеяло, за да можеш да повдигнеш тази. Доста по-добра стойка и доста по-лесно ще задържиш позата, без да се напряга кръста, който и без това вече има доста тежест да носи. Заставаш в поза лотос и отпускаш рамената. Дишваш и издишваш през носа, дълбоко и бавно. Насочваш вниманието си в долната част на таза и перинеума. Седалището потъва, гръбнака се отпуска, рамената са спокойни. Издължаваш врата и короната на главата към тавана и небето, за да може да изправиме гръбначния стълб. Сега тук отново можеш да включиш твоето упражнение с вдишването и една контракция в перинеума и издишваш. Този път е съвсем бавно и спокойно дишаш, няма задържане на дъха, просто в момента на пик на вдишването правиш стягането и издишваш додолу. След като приключиш отново няколко вдишвания и дишвания за спокойно регулиране и отпускане.
на ума и на тялото. От тук се преместваш на 4 крака. Колената са точно под таза, малко отворени, както ти го усещаш. Ръцете са точно, китките под рамената и лактите са изправени. Ако ти е неудобно на китките, можеш да поставиш отново книги, купчета, някаква лека повдигната основа, която да облегчи напрежението в китките. Тук правиме котешки гръбчета, вдишваме, поглеждаме нагоре, леко дърпаме рамената назад, опашката отива към небето, правиме арка в гърба, издишваме, бутаме с дланите, огъваме гърба и отново вдишваме, бавно, всичко се случва съвсем плавно, няма никакво бързане. Целта е да се отпуснеш и да се фокусираш върху тази част на тялото, която има нужда от работа днес. В случая това ще бъде pelvic floor. Тук рамената също играят роля, може да ги отпуснеш, като ги дърпаш назад, когато поглеждаш нагоре. И леко да прибираш рамената към ушите тук, за да разтегнеш средната част на гръбначния стълб. Поемаш въздух, рамената отиват назад, гръбнак се извива, гърдите вървят напред и издишаме тук. Отново можеш да включиш няколко упражнения, когато поглеждаш напред и вдишваш. На края на вдишването правиш пауза, стягаш перинеума и когато издишваш, отпускаш, поемаш въздух, стягаш. След като направиш 4-5 повторения тук, отпускаш се назад и сядаш на пети. Отново разтваряш леко краката, за да направиш място и таза да бъде в неутрална позиция. Тук може също да сложиш някое одеяло или както искаш блокче, йога, за да може да ти бъде комфортно. Тук в тази поза оставаш да си починеш. Рамената леко ги буташ назад, изпъчваш се. Когато си починеш, изправяш се бавно. Ако трябва да се подпираш някакво, защото когато знаеш, сме с колата, губиме баланса. И продължаваш деня си с усмивка. Надявам се, че ти беше полезно. Това са 9 минути, което мисля, че се включва в условието да бъде кратко. Ще ти запиша още няколко.